Сандо, камерата, най-добрият избор. Сандо, камерата, най-доброто студио. Сандо, камерата. Минаха годините, заедно с тях и младостта. Децата пораснаха, нас ни настига старостта. След години на гурбете, то пак сме у дома. Сватба правим като в приказка. Годините, заедно с тях и младостта. Децата ни пораснаха, нас ни настига старостта. След години на гурбете, то пак сме у дома. Сватба правим като приказка. Дай да вдигнем чашите, да посрещнем сватове. След години работа, да отпуснем и душа. Да се радват младите, заедно с тях и старите. 100 години все така да сме. От щастие съм пиян, в сълзи от радост съм облян. Мечтаеха за този ден, а реалност е сега. Трудихме се с години за нашите деца красиви, да имат светло бъдеще, да са щастливи. Лоша нafta a kayara kamakuvam sasunu sine malge alachilo audibe muchingu mame chavenge halanine kavelolenge tidelo delo sano bunu kenge. Дай да вдигнем чашите, да посрещнем сватове. След години работа, да отпуснем и душа. Да се радват младите, заедно с тях и старите. 100 години все така да сме. Минаха годините, заедно с тях и младостта. Децата ни пораснаха, нас ни настига старостта. След години на гурбете, то пак сме у дома. Сватба правим като приказка.
Уважаеми младоженци и кумове, дами и господа, приятно ми да ви приветствам с добре дошли в обедната зала. Любовта е да помогнеш. Любовта е да дадеш. Любовта е надежда за ново начало. Уважаеми Ася и Георги, вие прекрачихте прага на тази зала, за да уважите закона и да заявите желанието си да създадете семейство. За да бъде сключен брачният ви съюз, необходимо пред мен, представител на изпълнителната власт, в присъствието на вашите свидетели и близки, да потвърдите своето желание. Вие, Ася Димитрова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Георги Димитров? Да. Вие, Георги Димитров, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Ася Димитрова? Да. В изпълнение на взаимното ви желание е съставен акт за граждански брак. Моля ви и вашите свидетели да го подпишете. Ася, заповядайте. По силата на закона, съгласно дадените ми правомощия, от името на кмета на Столична община обявявам Георги Димитров и Ася Димитрова за съпруг и съпруга. Вълнуващ за вас момент ще ви помоля да се хванете за ръце, за да може да видите вашия подарък. Тези ръце, те са за вас. Ася, това са ръцете на най-добрият ви приятел, пълен с любов към вас. Георги, това са ръцете, които ще работят заедно и ще изграждат едно общо бъдеще. Това са ръцете, които безброй пъти ще трият сълзите на радост в очите ви. Това са ръце, които ще ви дават сила, точно когато се нуждаете от най-голяма подкрепа. Ще помогна много, вземете пръстените. Уважаемо семейство, брачните пръстени са символ на вечен съюз, съпружеска вярност и семейна хармония. И нека в този толкова вълнуващ за вас момент Георги да постави пръста на лице. Нека Ася да постави пръста на Уважаемо семейство, вие днес се обричате на дълъг, спокоен и щастлив семейен живот. И нека се сбъдне всичко с Божие мечтане. Амин.
семейна настравица ми се иска да ви пожелая от сърце. Един ден, когато побереете и стареете заедно, Йованти ръка за ръка, да се погледнете, да си кажете отново обичам. И ми се иска да не забравите една древна мъдрост. Георги, мъжете са млади, докато обичат. Ася, жените са млади, докато са обичани. На здраве за вашата вечна младост и обич. И нека първо... Torunul Ceașes, Căpășcarsa, Uștardă. Te care comandă Torun? Torun, bă? Care king care comandă sa? Super. Здраве, куме. Уважаемо семейство, вярвам в любовта, ценя хората, които я носят в душите си. За това от все сърце ви пожелавам за винаги да съхраните у нас искрица, която ни събрала. Създайте дълъг, спокоен и щастлив семейен живот, който всяка сутрин да се събуждате с усмивка. Искам се да постигате лесни съгласия, да се доверявате напълно един на друг и нека късмета бъде с вас по всяко време. Знайте и не забравяйте, любовта, тя като цвете, истинска, красива, но изисква грижа. Обичайте се силно, грижете се един за друг. Преследвайте своите мечти силно и страстно. Никога не се предавайте и продължавайте смело напред. Обичайте, бъдете обичани, наслаждавайте се на своята любов. Уважаеми кумове, ви сте не само свидетели в днешния душевен миг на новото семейство. Бъдете техни и приятелни съветници и в радостни, и в трудни дни. Георги и Ася, в тези трудни за всички нас времена, аз ви пожелавам от сърце. Бъдете здрави и всичко най-хубаво в новият ви жизнен път. По традиция в залата предавам първия семейен документ на жената. С пожелание, госпожо Димитрова, да съхраните топлината и уюта на домашното жилище. А ви, господине, бъдете опора и подкрепа на жената, която ви да ни Содич и Лея. Минаха годините, заедно с тях и младостта. Децата пораснаха, нас ни настига старостта. След години на гурбете, пак сме у дома. Сватба правим като в приказка. Годините, заедно с тях и младостта. Децата ни пораснаха, нас ни настига старостта. След години на гурбете, то пак сме у дома. Сватба правим като в приказка. Дай да вдигнем чашите, да посрещнем сватове. След години работа
душа, да се радват младите, заедно с тях и старите. 100 години все така да сме. От щастие съм пиян, в сълзи от радост съм облян. Мечтаеха за този ден, а реалност е сега. Трудихме се